те едва ли някога ще станат като Бьорн Дели или Любов Егорова. Но пък се стремят да са все по-напред в световните ски. И продължават да се изкачват по стълбичката нагоре. Веселин Цинзов, Антония Григорова-Бургова и Теодора Малчева са тримата български представители в ски бягането на Олимпийските игри в Ванкувър. Заслужиха си го. С две класирания в топ 50 на световно първенство за Веселин Цинзов. С 8-мо място на Цинзов и 19-то на Антония Григорова на шампионат на планетата за младежи. С факта, че в стартовете от световната купа все повече се приближават до световния елит. Разказваме ви тяхната история. На олимпийците, които във Ванкувър ще се борят да докажат, че не отиват само за Кубертеновия принцип. С моето семейство живеехме в Русия и там всеки един ученик изучава ски бягането в училищата под формата на физическо възпитание. Поради... Това е много удоволствие за нас да се занимаваме с този спорт. След време, след като се прибрахме в България, продължихме просто. Кога се прибрахте в България и всъщност как заварихте тук ситуацията с бягането? Не е тайна за никой, че преди толкова много време имаше страшно много състезатели в този спорт и моя град Троян беше един от водещите в този спорт. И всъщност моите съученици бяха скиори. За мен беше удоволствие просто да продължа в тази дисциплина. Всичките ми приятели от махалата бяха ски бегачи. И аз, тъй като на тренировка, аз нямах какво права и трябваше да съм с тях. И оттам почнах. Не беше нали професионално, просто е така ходех за разнообразие, но се получи така. С ски бягането? Лагери по ски ориентиране. Бяхме в Русия. И общо взето за мен това беше началото, защото треньора ме кара да започна да карам класика. До тога бях карала само свободен стил. И всъщност с началото на класиката започна ски бягането. Започнах да участвам на ски бягане в България. И може би след половин година беше първото младежко световно. А защо избрах ски бягането, а не ски ориентирането? Ами, много е труден спорта. Аз обичам да се доказвам. И всъщност колкото по-трудно е, толкова повече ми харесва. В ски ориентирането постигнах много и видях, че мога да стигна и най-доброто, световната титла. Там имам 6-то място на световно. Искам да докажа, че в ски бягането мога да го направя. Да си скиор в България не е лесна работа. Да се занимаваш с северни дисциплини още по-трудно. Трябва да се примириш, че рядко състезателите от наши. И да си готов да положиш огромен труд, за да достигнеш тези, които са сякаш родени на ски, в държави, където спортът е индустрия. И въпреки това, българските скиори са твърдо решени да вървят по трудния път. Тежко от гледна точка на това, че като едни скиори имаме проблеми с снежната покривка. Ако изключим това, федерацията се старае да ни предостави най-добрите възможности. Успяваме и се справяме на момента. Постижението на Веско, Антония и Теодора е още по-ценно, предвид, че те са част от минималния брой състезатели, които тренират ски бягане. След като преди години този спорт беше изпаднал в пълна дупка, сега нещата постепенно тръгват нагоре. Все още липсва обаче един основен фактор – конкуренцията. Спортът без конкуренция е много труден, в България още повече. Лично за мен е удоволствие било в миналото, когато сме били много момичета и нещата са стояли малко по-различно, но Антония е достоен конкурент за мене. И за мен е удоволствие, макар и само двете, да имаме своите двубой. Свикнала съм да тренирам и сама. Радвам се, че сме две. Но това си е моя теория при жените. По-лесно, защото винаги има по-добър мъж от мен. Аз мога да тренирам и с него. Нямаш конкуренция в България? Това пречи ли? Ми да, пречи. Много пречи. Но е факт. Ако имаш още един-двама като тебе, как си мислиш, че... Щяхме сме на съвсем различно ниво. Щяхме сме много по-добри, защото ще се дърпаме един друг.
и нещата ще се получават. Ние прекарваме страшно много време заедно, без да бъдем приятели и без да се държим като едно голямо семейство, не бихме оцеляли. Така че всеки прави своите компромиси и бих казала, че сме едно изключително голямо семейство. Веселин Цинзов и Антония Григорова са само на 23 години. И въпреки това вече 4 години са най-добри в България и мерят достойно сили по световни купи и първенства. Теодора Малчева на 27 и вече близо 10 години в националния отбор. Тримата са безкрайно различни като темперамент. Това обославя и различните им усещания за дисциплини и стилове в ски бягане. Харесвам дългите бягания. Допадат ми на организма, на функциите. Харесвам ми да бягам дълго. 15 км, но и в 20 стила. Аз нямам предпочитания за стил. 20 стила ми е добри. Свободен стил. Просто самото ми начало. Много късно съм започнала да карам класика и ми е по-трудничка. Много искам да усъвършенствам и нея, но за сега просто свободният стил ми е по-добър и класиранията ми го показват. Всичките ми добри бягания под 100 фисточки са на свободен стил. Абсолютно всички. Това е тенденция в по-малото поколение. В миналото знаем, че класическият стил бил приоритет и това е първата дисциплина в нашия спорт. Но ние като малко по-друго поколение, може би сме наблягали повече на свободния стил и сме израснали повече с него, поради което естествено и резултатите са по-добри в него. През лятото Антония Григорова предприе една от най-сериозните стъпки в своя живот. Омъжи се за колегата си от националния отбор Иван Бургов. Двамата от години са заедно, в началото като съотборници, сега като семейство. Не може да се усети разликата, докато сме още спортисти. Всичко си е почти като по-старому, когато бяхме просто отборници. Защото пак продължаваме да живеем заедно постоянно. Не сега къде сме заедно. Подкрепяме, разбираме за всичко. Когато мисля, не съм права в нещо, ми дава съвети. Спориме за тренировките, как трябва да бъдат проведени. Тази тренировка не си ли направя по-бързо. Опитва се да взима така треньорските функции, ама не му се дава. И за тримата ни бегачи, игрите във Ванкувър ще са олимпийски дебют. Скромната българска група, заедно с треньорите Пламен Недялков и Йорданка Гювийска, ще се опита да докаже, че ски бягането у нас съществува. И то не само на олимпийския принцип. Пътя е напред, той винаги трябва да бъде напред. Аз съм изключително доволна, защото съм на една такава възраст и с тези изключителни деца, които ние работим от 6 години, успяхме да покриеме квоти за олимпиадата. Ще сега бе, ако могат те да бъдат, да си реализират своите възможности. Чудеса не очакваме, но се надяваме наистина за едно достойно представяне. Достойно представяне, да си говорим с цифри, горе-долу. Какви места очаквате? Ами, ние така в годините реалистично винаги сме си поставили цели и за тази олимпиада до 300 место, ако успеем да го постигнем, мисля, че ще бъде едно наистина добро класиране. А възможностите на Веселин са много големи и може всичко да се очаква. В принцип очаквам в 30-ката да влезе, но е много трудно това нещо. Но не мисля, че ще е много по-различно. Конкуренцията е най-съща на световното и на олимпиадата. Едни и същи хора са. Щастлива съм, че ще участвам. Това ми беше цел и успях да я постигна. Някои хора гледат скептично на това, че едва ли не, да, тя отиде само за участието, но самото нещо, че успях да се класирам, за мен е много. Олимпиадата за мен, както предполагам и за всеки един спортист, е възможно най-високия форум, на който може да се изяви. За мен е удоволствие просто да бъда участник в това нещо и мисля, че достоен завършек на всяка кариера, на всеки един спортист. Това означава ли, че ще се откажеш след олимпиадата? Спрямо от това, докъде ще стигнат моите сили от тук нататък, може би да, може би не. Не мога да кажа категорично. Но за мен ще удоволствие да участвам.